Здравейте, в това видео ще ви покажа третата стъпка от това как да редим купчето рои по метода на Джесика Фридрич. Да започваме. След като наредите първите два реда, купът ще изглежда нещо така. И тази страна ще изглежда нещо такова. Идеята на тази стъпка е всичко да стане жълто. В този случай трябва да стане жълто с един алгоритъм. Затова има 2look OLL и 1look OLL. Това значи 1look OLL значи с един алгоритъм да направим всичко един цвят. А при 2look OLL трябва да може да направи всичко с 2 или 3 алгоритъма. Зависи, или с някой път с един алгоритъм, зависи кой случай ви се е паднал. Но разбира се, 1look OLL е много по-бърз, но за него ни трябват 79 алгоритъма, а за 2look OLL ни трябват само 9. Сега, при 2look OLL първо ни трябва да наредим кръста, след това да наредим корнерите, така че всичко да е с жълтата страна нагоре, жълтия цвят нагоре. От това, като L, което прилича, за да наредим кръста е така, завъртаме L отсам. И вече го наредихме. Друго, което може да ви се падне е линия. Тоест имаме два еджа от срещу противоположни страни, които са обърнати с правилния цвят нагоре. За да направим кръст, алгоритъмът за това е вече го наредихме. Третия случай, който мога да получите е когато нямате еджове с правилния цвят. Тук трябва да комбинирате двата алгоритъма, които преди това видяхме. Първо правим алгоритъма, който има линия. И ще получим този L. След това правим L алгоритъма. И би трябвало да наредим кръст. Сега вече знаем как да наредим кръста. Сега трябва да обърнем внимание на корнерите. Тук имате 7 различни позиции, които може да имате на корнерите, след като наредите кръста. Първата от тях, която ще ви покажа, е когато имаме две жълти цвята, два жълти корнера, така ще кажа, обърнати насам и два жълти корнера отсам. Тоест, имаме, като аз наричам това фарове, имаме фарове насам и фарове насам в противоположни страни. Така стоят жълтите. Алгоритъмът за това е много лесен. Ние само ще направим нещо като алгоритъма за когато имаме черта за еджовете, обаче ще направим едно нещо три пъти. Първо правим F и след това правим това при линията, когато имаме линия, обаче сега трябва да го направим 3 пъти. Сега го направих вече един, втори, трети. И вече наредихме жълтата страна. Другото, което може да получите, ние пак нямаме корнери, които са обърнати жълтото нагоре. Тук имаме пак фарове. Обаче тези два корнера не са фарове. Тук жълтото е отсам и отзад. Тоест ние имаме тук жълто и тук жълто. Алгоритъмът за това е много прост. И вече го наредихме. Това бяха двата случая, които може да ви се паднат, ако нямате нито един корнер, който е обърнат жълто нагоре. Сега вече
Минаваме към случаите, които имаме поне един корнер с обърнато жълто нагоре. Тук имаме пак два алгоритъма, два случая, които могат да ни съпаднат. За да наредим този, ще имаме кръст. И тук долу в левия ъгъл ще имаме корнер, който е нареден. По този начин може да го запомните като риба, това е опашката. И това му е главата, или като куче, това са му ушите и носа. И тук би трябвало да имате един жълт корнер. Имате, значи, куче или риба и тук имате жълт корнер. В другия случай няма да имате жълтия корнер. Тук ще бъде отсам. Алгоритъмът е един от най-лесните, които трябва да учите. И вече го наредихме. Начин да запомните този алгоритъм е много е лесно. Тук имате рибата или кучето, тук имате жълт корнер, който е... жълтото е срещу вас. Аз го запомних първо така. Сега гледаме тази... Завъртяли сме куба по този начин, гледаме тази двойка. Мислете за тази двойка, оранжево с синьо и този корнер, дето оранжево, синьо и бял. Аз го изваждам, този корнер, тази двойка, върта един път, извинете, чай ще покана обратно. Изваждам двойката, тя е тук, премествам я един път и искам да я вкарам тук, дигам и завъртам два пъти, така че да я вкарам долу и вече сме го наредили. Сега ще покажа още един път. Изваждаме двойката, завъртаме един път тук отзад и след като дигнем, тя е отсам двойката и само я вкарваме тук. И така аз го запомних този алгоритъм. Другия алгоритъм, който може да ви съпадне, е почти същия. Имаме риба или куче, както вече ви казах, но този корнер няма да е с лицето към вас. Ще бъде отсам. Затова в този случай трябва да завъртите купчето наобратно, така че вече наредения корнер с жълто нагоре да е горе в десния ъгъл, не долу в левия, горе в дясно. Алгоритъмът е почти същия и той е вече го наредихме. Лесен начин да запомните този алгоритъм е пак като извадите тази двойка и я приберете. Само че тук, когато я изваждате, не правите един път така и да я сложите отзад. Вие вадите я и след като изваждате, слагаме директно отзад с две завъртания. После прибираме страната и тази двойка би била тук. Само я завъртаме и я вкарваме там, където е и вече го наредихме. Вече преминаваме на случаите, когато имаме два корнера наредени и два не. Този случай се нарича, или вие може да му измислите име, диагоналния, защото имате два диагонални корнера, които не са наредени. Значи вие бихте имали жълтите така, отсам. Слагате жълтото тук. Ще имаме жълто отсам и жълто отсам. И алгоритъмът е вече го наредихме. Другия случай, който може да имате, е пак имаме две наредени и две не, обаче сега не са диагонални, а са едно до друго. И имате и жълтите са отсам, отляво слагаме ненаредените корнери и би трябвало да имате жълто отсам и жълто отзад. Но това му се вика камила, защото е като разделените очи на камила. Отсам. И алгоритъмът е и вече го наредихме.
Тези два алгоритъма много си приличат, диагоналния и този и камилата, защото единствената разлика е, че за да наредите диагоналния преди да почнете с камилата, правите F обратно на часовниковата стрелка, след това правите камила. Обаче на камилата последното движение е на F на обратно, обаче ние няма да го правим. И това са кое е общо между тези два алгоритъма. Последният алгоритъм, който може да ви се падне е, пак имаме две ненаредени и два наредени корнера. Този път не е камила, защото жълтите не са отсам, а са отсам. Затова ние трябва да завъртим жълтите към нас, фаровете. Алгоритъмът е така. Вече го наредихме. Това беше всичко от нашето видео. Надявам се да ви е помогнало. Това всички алгоритми, които трябва да знаете за Tuluk, OLL. Ако искате да научите пълен OLL, има видеота на английски език. Аз няма да правя такова видео, защото аз не ги знам всичките 57 алгоритъма. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ми ги зададете на този профил в българския сайт за купчето на Rubik. Аз ще сложа долу линка за сайта в информацията. И за да научите остатъка от този метод, минете към следващото видео и чао!